Разхождал ли си се някога през нощта покрай камион и да си забелязал нещо странно? Шофьорът спи, превозното средство не се движи, но двигателят въпреки това работи цяла нощ. На пръв поглед изглежда като пилеене. Защо някой би оставил такава голяма машина да работи с часове, без да отива никъде? Почти изглежда като грешка. Но истината е, че това изобщо не е грешка. Всъщност има няколко много важни причини, поради които двигателите на камионите се оставят да работят, и щом ги разбереш, нещата изведнъж придобиват голям смисъл. Повечето хора предполагат, че камионите също трябва да се гасят, както обикновените автомобили. В крайна сметка, когато колата е паркирана, я изключваш. Просто е. Но камионите са много различни от леките автомобили. Проектирани са за дълги пътувания, екстремни условия и тежки товари. Поради тази причина те се сблъскват с проблеми, за които повечето шофьори никога не трябва да мислят. Една от най-големите причини, поради които двигателите на камионите работят, е температурата. В студено време, особено през зимните нощи, температурата може да падне толкова ниско, че двигателят на камиона трудно да функционира правилно. Моторното масло започва да се сгъстява почти като сироп, което затруднява плавното движение на частите на двигателя. В същото време акумулаторът също губи от силата си в студа. Това прави рестартирането на голям дизелов двигател много по-трудно. Така че ако камион бъде изгасен в мразовито време, съществува реален риск на сутринта да не запали отново. А за един шофьор на камион това е сериозен проблем. Представи си да заседнеш насред нищото с напълно натоварен камион, който не пали. За да избегнат този риск, шофьорите често оставят двигателя да работи. Това държи всичко топло и в състояние на готовност за тръгване, но студеното време не е единствената причина. Шофьорите на камиони прекарват дълги часове, понякога и дни, живейки в камионите си. Кабината става тяхно място за почивка, особено по време на нощните спирания. Двигателят захранва основни системи като отоплението и климатика. Без него вътрешността на камиона би могла да стане изключително неудобна или дори опасна. През зимата в кабината може да бъде смразяващ студ, а през лятото непоносимо горещо. Така че работата на двигателя помага за поддържането на годна за живеене среда, докато шофьорът спи. Има и друга практична причина. Големите дизелови двигатели не са като двигателите на малките коли. Те са много по-мощни, но и по-чувствителни при рестартиране в определени условия. Повторящо се изключване и включване на двигателя може да натовари системата, особено в сурово време. В някои случаи рестартирането с течение на времето може да причини износване или повреда. Така че вместо да се поема риск, често е по-безопасно двигателят да се остави да работи непрекъснато. Сега може би се питаш дали по този начин не се хаби огромно количество гориво. Да, използва се гориво, но когато шофьорите съпоставят това с разходите за евентуална повреда на двигателя или засядане край пътя, компромисът често е разумен. Заседнал на пътя камион може да причини закъснения, пропуснати доставки и скъпи ремонти. В сравнение с това, работата на двигателя всъщност може да бъде по-безопасният и по-надежден избор. Но има нещо, за което повечето хора никога не се замислят. Камионите не превозват просто стоки. Те носят отговорност за всяка една доставка, всеки продукт на рафта в магазина и всяка пратка, пристигаща до вратата. Там има един шофьор на камион, който е на път от часове, понякога прекосявайки цели щати или държави в рамките на едно пътуване. Тези шофьори работят по строг график, трябва да спазват крайни срокове, да следват маршрути и имат товар, който не може да закъснява. И въпреки, че законът изисква от тях време за почивка, тези прекъсвания не винаги се случват в удобни хотели или в зони за отдих с пълно обслужване. Понякога шофьорът паркира край магистралата в празен парцел или на бензиностанция и тази кабина на камиона става целият му свят през следващите 8 часа. Така че, когато разбереш това, работещият двигател вече не изглежда толкова като пилеене, а по-скоро като средство за оцеляване. Сега нека поговорим за ситуацията с акумулатора, защото тук нещата стават наистина интересни. Един камион има много повече електрически нужди, отколкото една нормална кола. Той едновременно осигурява енергия за GPS системите,
хладилните агрегати за студения товар, радиостанциите за комуникация, вътрешното осветление и множество системи за безопасност. Всичко това черпи енергия от акумулатора. Ако двигателят бъде изключен за твърде дълго време, акумулаторът може да се изтощи. Изтощеният акумулатор в камион не е като в лека кола. Не можете просто да се обадите на приятел с кабели за подаване на ток, за да решите проблема за 5 минути. Разрешаването на проблема с изтощен акумулатор на камион насред пътя може да отнеме часове, изисква специално оборудване и струва значителна сума на шофьора и компанията. Работата на двигателя поддържа акумулатора зареден и поддържа всички системи работещи и живи. Това не е мързел, а логистика. Има го и въпроса с товара. Не всичко, което един камион превозва, може да издържи на температурни промени. Лекарства, хранителни продукти, химикали, цветя, електроника. Много от тези продукти трябва да се държат при определена температура по време на цялото пътуване, включително и по време на спиранията. Ако двигателят спре, спира и хладилният агрегат. И ако температурата в товарното отделение се повиши или падне твърде много, целият товар може да се съсипе. Това не е само финансова загуба, но в някои случаи представлява и риск за здравето и безопасността. Така че за шофьорите, превозващи чувствителен към температурата товар, работата на двигателя не е въпрос на избор. Това е част от работата. На този етап може би се питате какво се случва с околната среда. Това е справедлив въпрос. Дизеловият двигател, работещ цяла нощ, е свързан с вредни емисии и тъй като все повече хора стават съзнателни по отношение на качеството на въздуха и климатичните проблеми, това се превърна в тема за истински дебат. Някои градове и региони започнаха да въвеждат закони срещу работата на празен ход, които ограничават времето, през което един камион може да стои с работещ двигател в определени райони. Транспортната индустрия пък отговори на това. Модерните камиони започнаха да използват така наречените спомагателни силови агрегати или APU. Това са малки, отделни двигатели, които могат да задвижват отоплението, климатика и електрическите системи, без изобщо да е необходим главният двигател. Някои камиони използват и външен източник на захранване, което означава, че се включват в електрически контакт на паркинга за камиони точно така, както вие бихте заредили телефона си. Тези решения консумират много по-малко гориво и отделят по-малко вредни емисии, като същевременно продължават да осигуряват комфорт на шофьора и да поддържат системите работещи. Това е по-умен начин за решаване на същия проблем. Но каква е реалността? Не всеки камион има APU. Не всяко място за почивка на камиони има външно електрическо свързване. И не всеки шофьор се движи по маршрути, които преминават през модерни, добре оборудвани съоръжения. Много шофьори все още трябва да преминават през отдалечени пътни участъци, където най-близкият град е на час път, а най-близкото нормално място за почивка е още по-далеч. За тях двигателят не е просто комфорт. Това е единствената им надежна опция. И когато се замислите за мащаба на транспортната индустрия, за милионите камиони, работещи във всеки един момент по света, започвате да осъзнавате колко сложна и натоварваща е тази работа в действителност. Така че следващия път, когато шофирате през нощта и преминете покрай място за почивка на камиони, отделяте минута за наблюдение. Вероятно ще видиш редици от паркирани един до друг камиони, докато двигателите им тихо бръмчат в тъмнината. Във всеки от тях почива по един шофьор, събирайки няколко часа сън, преди да се върне на пътя и да продължи пътуването си, простиращо се на стотици или дори хиляди километри. Те превозват храна, която отива на твоята трапеза, гориво, което задвижва твоя град, оборудване, с което се строят пътища и сгради и продукти, които попадат в ръцете ти. И докато те почиват, двигателят продължава да работи. Не защото са забравили да го изключат, не защото не ги е грижа за горивото или околната среда, а защото този двигател върши работа дори докато шофьорът спи. Държи маслото топло, акумулатора жив, кабината удобна и товара в безопасност. Това, което изглежда като обикновен навик, всъщност е практично решение на реални предизвикателства, с каквито повечето от нас никога не трябва да се сблъскват. Това е напомняне,
че светът, в който живеем, се основава на системи, които рядко виждаме. Веригите за доставки, дългите маршрути, нощните спирания, всичко това се случва тихо на заден план, докато останалите от нас живеят живота си. Шофьорите на камиони са част от този невидим гръбнак. А този работещ през нощта двигател не е пилеене, а работа. И щом разбереш това, всичко не само придобива смисъл, но и заслужава малко повече уважение